Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, да ви напомня, че в понеделник ще гледаме така очакваният и интересен епизод на Къщата на инфлуенсърите, където Дани говори нещо за мен. Така че, понеделник, 19:00, когато излиза епизода, директно започваме лайфа и го гледаме заедно, защото ще бъде много интересен. А сега да видим какво ще открием днес в TikTok. Имам нова рокля. Охо, yes. Малю, кога не съм ги виждал тях двамата. Този дебела ли ме нарече? Ами нова рокля не е зле. Ама пък ме нарече дебела. Е, сега ще види това. Добре, мило, ще си купя. Лошо му се пише. Може да си купи и нови обувки. О, да, задължително хем да се приведеш малко във вид, че не еш някакъв стрим. Само ползвай тип, защото връщат кешбек. Има нещо супер невидно в тази ситуация. Ама много искам да си купя нещо. Отивам на пазар. Ще го преживее! Дават 10 лева бонус при регистрация. Повно от брисът на съм съжена. Съжена ми, аз да си купя нещо. Имам нова рокля. Просто са решили да харчат пари двамата. I ordered a book. Купил си книга. How to scam people online. О, не. И книгата не е дошла, нали? It's been 6 months now. I haven't received it yet. Замина. Браво. Иско, виж, прибрах се. Постъпих на нашата ратор. Апартамент ще взимаме, под найем ще даваме. Ево! Аре, братле, посни ми лудо по тебе за добре дошла. А, не. Аре, бе, само един път пускай, бе. Да ми става хубаво! Ама веднага са го пресъздали! Само ти път, бе, брат ме! 30 секунди! 30! Йоп! 20! Йоп, бе! 10! Йоп. Няма! Айди, пци майката, дано да ти пукне голата, ти са пукне! Дано да свършат билетите на почивката, да не мой да отидеш на киното да го гледаш! Дано! Иско, виж, прибрах са! Това накрая беше тежко. Между другото, аз не съм гледал втората част на техния филм, така че ако някой може да ми изпрати откъде мога да го гледам, ще съм благодарен. Ама някъде в Инстаграма, защото тук в YouTube най-вероятно, ако напишете някакъв линк, ще ви го изтрия директно. Синът ми е следващият Меси. Айде. Минус един прозорец. Второто язък, че го оцели. О, Коста, здравейте. Я, пак сервитьорката. Ей ви меню. Този път е груба. Аре, Коста, не си ли готов? Може ли... Кога ще чакам? Браво, много добър избор. Да. Може ли още една чашка, че чакаме на приятелка? Добре. И разбрах, че има настолни игри. Може ли някаква? Да. Бах, че и приятели ли има този човек? Тая игра харесва. Еми, тя не може да играе табла, ако може дженга. Добре. А така, удари го, удари го. Чашата само и това, какво ще го посъдим тук? О, Коста, здравей. С описание тъгни приятел, който никога не трябва да работи като сервитьор, защото... Учителката по английски се обажда на БГ майка. Кой ми звъни по никой време пасия, бе? Ало? Hello, това ли е the mother of Georgie? Маля, кой се обажда, бе? My name is Mrs. Николаева. И аз съм English teacher на Джорджи. И ви се кълвам, за да ви кажа, че ще имаме parent среща. In the понеделник. Ма на какъв език ми лафиш, бе? Нищо не разбира. Ама please, да не ми говорите с такъв тон. Ейш, кукумицин, я да се научиш да ми говориш на чист български език и тогава да ми се обаждаш. А, така! Excuse me. Тест на някой друг. Не на мене. Айде, сиктир. Ще ме приказва тя на инджи китайски. Гарга с гарга. Oh my god, тази е crazy. Никъде няма да ходи в крайна сметка. Поне в момента си има представа защо детето не харесва дадения предмет. То учителката като е шашава, как да стане? Хора, от може би половин година живея в апартамент си, дойдох да взема едни дрехи. И виждам котка. И не си знаела, че имаш котка в апартамента. Дрехи, които ги бях подготвила за даряване. И... Дори в гардероба. Дойдох, за да ги взема, за да ги даря. Тъй като са зимни дрехи, исках да ги даря преди да към края на лятото. И виждам котка в апартамента си. Здравей! Здравей!
Тя сигурно знае апартамента ти вече по-добре от тебе. Да, ще си взимам тези дрехи. Възможно ли от вашия апартамент да си взема дрехите? Ясно. Даже и дружелюбна. Много си красива. Браво, браво. Ако бях аз, доста бързо щях да разбера с моите алергии. Здравейте, аз съм от малата и много ясно, че обичам златва. Аз съм така, от малата и много ясно, че довием куки си метнам всичко от джобовете. Аз съм от малата всеки случай. Разбира се, че като имам 1000 лева в джоба си сменям походката. Еее, тежкар! Аз съм от малата и естествено, че като чуя кючек, не ме свърта на едно место. Оли ли, мале? Аз съм от малата и разбира се, че обичам да ходя бос. Това щях да кажа. Нещо май си свали обувките. Опа! Айде, Марко! Аз съм от малата и разбира се, че като взема да направя едно крик, че го връщам когато си искаш. Е много ясно. Обикновено и не го връщаш. Жена изпъната на диван. За мъжа това е възбуждащо. Мъж изпънат на диван вбесява жената. Е, това е много добро. За различните полове, да. Точно така, жената легне... Не издържа, стане, изпере, стане, свърши, стане, направи, мъжа лежи, търпи, търпи, лежи, търпи. Търпи. Овтрите прасенца в люлин. Паначо, какво стана бе, нещо няма. Май дойде вълка. Духа. Неуспешно. На пича му падна кръвното. Кумчо, молчо, след сочиваната кола ще сгънеш капака ти, нормален ли си? Ще те изям. Ще ми ядеш, ма дете ти ще ядеш. Другите две къде са? Е, па отидоха на сезама след като ми издуха къщите. А! Е, на казино как така? Садна се. Пламе тук. Красимире, бе! Къде тръгваме? С тази каска, къде отиваш? Отивам да спазвам мотора, няма да занимавам това, тя ще те бивам! Бе, че нормален ли си, майко? И пича напуска! Ай, ай, бирата няма да бъдам! Ай, ма, не се отпука с тебе, няма да бъдам! Ай, ай, бягам! При мотора ще му е по-сладко! Мале, как се екипирал! Това е добро! Ние сме от сел. Естествено, че знаем какво е Тесла. Ние сме от сел. Естествено, че имаме аларма всяка сутрин. Това беше добро, да. Ние сме от сел. Естествено, че използваме бидоните подобаващо. Ние сме от сел. Ракийка! Естествено, че всички трябва да разберат къде сме били вчера. Ние сме от сел. Естествено, че сме добре дошли във всяка една къща. Ние сме от сел. Разбира... Естествено, че винаги има откъде да пием вода. Ние сме от сел. Естествено, че ходим на пари всяко лято. Опа! Ние сме от сел. Естествено, че... Не го оцели. Здравейте. Здравейте. Доволозът. Таксиджия. Само да питам, колко ще ми излезе горе-долу? 200 лева. Колкото каже. До луксозенец. Е, ама чакай малко, какво става? Това е нощна смяна. Затова е така нощната тарифа. То е ден? Дневната. Абе... Даването и реализацията на... На коя дискотека бяхте? Той не е тръгнал. Вие никаква идея какво е забава. Едно време и алкохола, и жените бяха истински. Нали? Какво става, колега? Паднаха две капки дъжд и всички забравиха да карат. То това са летни... Некадърници! Нещо му стана лошо. Че какво учиш? Компютърни науки. И аз това съм учил, между другото. Дали? И ще станеш като мен. Да, станах таксиджия. 89-та, като падаше тъкмо кома. Абе, други времена бях. Гадже, има ли? Тъпчеш ли нещо, е така, за спорта? Не. Не. На колко? Няма време. На 20. А, на твоите години, какво ги прехтрива тях наведнъж, брато? Да не харесваш момчета, бе? Не, бе. Не, бе. Случайно може би. Дига тогава. Не. Инфлуенсъри, всичките запълни нещастници. Как мога да ги гледате тия? Един път возих един Нанси свещ, така се казваше. Пълно лекия наркоман, му взех там 42 лева, се беше намаганил на центъра на площада. Малко му е взел даже. Чувал съм, да. 55-88, мое тумче. Охо! Удруса го! Колко да ти взема до Лозенец, а? Това са три пици за стара икономика. Падо момче, като тебе няма 55 лева ли? Не те е срам. Няма ти върна. Здравейте. Еми... Взе кеша. Приказваш ли? Не, ще паднеш. Ще паднеш леко? Ой, отрепа се. А, годината е 2016 и пишеш харесвам те на момиче. И едно сърце, и едно сърце, и без сърце, без сърце, и със сърце. Без. И? Пича откача. Какво ли ще получи като отговор?
Край. Тя май се депресира обаче. Или ще развали една френд зона, или ще се получат нещата. Носталгия. Ууу, когато телефоните се включваха от червената слушалка, а си нямаха отделен бутон. Вау! Здравейте, приятели, аз съм Елекса. Ако здравей, не AI. На 15 души ще дойда у вас и ще ви обладая. Така че се пазете от мен, защото вече съм на път. Муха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 хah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 
усещам кога почвам се напивам и спираш. Не. Не. Аз усещам. Запазваме за приятелите ми. Това трябва да им го изпратя не, просто. Няма как. Аз усещам. Ден първи от приема на креатин. Ден 30 от приема на инсулин. Креатин. Вой, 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 мацката еволюирала тежко. Пов, когато вземеш малкия си брат навън... Спри малко, я смутаня. Айде, пак ще го излага. Ако да ме чуем. Излъжиш, бедна ти е фантазията, олигофрен. Ще щупя от боя вкъщи. Нали ме разбра? Да, добре бъде. А така, олигофрен, ай тръгвай. Върви, върви. Ооо, как е? А, кой ще правим вечера? Брат, къвто е там за тебе? Това ли е? Брат ми. Това е брат ми. Брат ми. Малкият шебек. Малосновене. От нищо, ще той бата. Малосновене, от един казан. Само да се казва нищо. Ще изкърцва в мене. Добрия батко. Съшляй с нас и после се заминава. С мок трябва да се изпараш, разбрали ме? Да. Що не е много малко. Той не помни как е дошъл до там. На 12 години. Ей, голямо момче. Да. Ей, сега ще коля. Ей, заминай така. Заминавай, ще казах го. Е, бати. Никой ще казваш. А, не бе, брат, не ми малки бе. Не бе, тя майка му звънна, че трябваше да се прибира. Трябваше да се прибира. Пича го закарал сигурно в друг град и му викал, прибирай се, оправи се. Когато си много отворена... Абе си маляк, пак си улял клякалото, бе! Не, аз просто се тръгвам, въобще няма да. Не можеш да оцели едно клякало. Чакай, къде тръгна, бе? Абе, какво ще чакам, аз съм го решил, а той нещо, бе. Сбоса, как го пусли, ще си тръгнеш, бе? У, не, може да е малко. Аха. Ма чакай. Айде! Еми, много като бързаш, тъй става. Ако легна в леглото с теб и започна да се гушкам, трябва просто да ме гушташ обратно. Помага ми да спя, не ме питай как съм влязла във вас. Развалям момента. Ама разбира се! Просто го гушкай, момчето. Той е дошъл с добри намерения. Кво имаме тук? О, не! Братлето! Ще сложи стъпки навсякъде. Е, жена му ся. Мали, направо го ступа яко. Ай ся, братле. Чисти си сам. Мали, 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 мали. Само не знам, кетчуп ли боя е това, ама... Зле е положението. Само Благоевград. Пича ти е сложил. Тонко ора с блутут и телефона и се прави, че свири. Какво се случва в Благоевград? Ало? Е, мишки, вече имам книжка. Аха, и сега ще тръгне назад, нали? Тежкаря. Айде. Опа! Добре, че не се удари. Даже и изгасна. Мале, боли ме за колата, какво и причиняват. Какво имаме тук? Пича, какво си прави на кожата? Взима си какао! Добре, това е добро! И този път вече наистина съм сърдита на Веси. Ей, аз бих била, той не ти отговаря цели 10 минути. Ти остави това, ама следита ми е написал добро утро, само с едно О на края. Просто так. Бива ли така, бе? А, не, просто отговарям на Еди, че ми писа да се видим до вечер. Абе, това е бившият ти, куда ли си? Ей, какво толкова не ми отговаря? А! И този път вече не... Братле, удари се някъде с дрифт, моля ти се. Здравейте, приятели, току-що намерих на някой жената. Жена му. Гинка се казва... Някой да си я търси обратно. Ако и някой си я познае... Ей, там е. Идва да си я прибира, ще му дам адрес, ще му дам всичко. Само да я махне. Не е много дружелюбна. Олелей, откачи! Да. Тате, може ли... 18 питаш родителите си за дискотека преди. Пич навърших 18, искам една дискотека да направя, да видя какво е.
Да, 10 лева преди. Котка, моето момче, отивай. Ей, сега ще дадем с майка ти 10 лева да запазиш. Да, ще запазя, всичко ще е точно обещано. Сега. Да. Добре. Предлагам на 14 ще напиша, нали? Дай да. Си мини 1000 лева да отида на дискотека да видя кое е. Все пак голям съм вече, на 14 станах. Така как ли си правите, дайте малко балончета да дръпна това, онова. Оле, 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 иронията. Да пине виските да се почувствам. Защо тази нали? Е майка ти от дома за сираци, бе? Букук вича на какво си заприличал, ти на нищо не приличаш и нищо няма да отпиеш живота си, бе. Балони, чакай, цигари добре, и няма да алкохоли добре, само са в главата ти, бе. Малък педерас. Ей ти, петля, да си вземеш едно сладолече. Тренер, нямаш проблем си пусна музичката, като снима. Не бе, няма проблем. Първи стъпки за снимане с камера. Стъпка едно. Хванете камерата. Ай, братле, нямаш проблем си пусна. Братлето не знае къде се намира. Те първо започва да се учи. Момчета, аз тук тъкмо се нанасям в общежитието. Ех, ех. Особено не е. Хубаво да, е, да. Като зони се е супер. Виждаме, но, виждаме. Бълна, я да не влезе някоя курва, брат. Мале, мале. Общежитие, никога не знаеш. Не се знае какво ще влезе, нали? Не е лошо общежитието. Като за без пари, толкова. Намазал е тежко. Аз си мисля, че няма да завърши дълги години с такова общежитие. Когато си в болничен и се засечеш с шефа. А нали си в болничен? Той е тук на рехабилитация, казаха му чист въздух да диша. И малко биричка да пине така. Ти бира ли пиеш? Не бе, само я гледа. Не. Да. Ти ще се връщаш на работа скоро, а? Не знам за какво говориш. Тръгна си. А, Цицо, какво правиш тук? Май отиде на работа. Който кара BMW... Какво за него? Трябва да си има план B. Опа! Подсигурил се човека. BMW, едно колело. Трябва да... Когато ти извъднат от детската градина. Да? Ало! Ама, това му е алергична му е кашлица, да. Той е алергичен и това е алергична кашлица. Изобщо няма да зарази останалите деца. Еми, тя свърши с алергичен супол, разбира се, да. Това са нормални неща, алергични. Не се притеснявайте. Измерих му и температурата и майма температура. Еми, алергична температура, откъде да знам сега какво да ви кажа? Я не ме занимайте, нека си ви там детето и айде, сихтир. Последен шанс оф, ти дам. Правиш номативи по ФВС да в 7.3 сутринта. Оле-ле. Иначе... Нагрей трък... малко, че ще разтегнеш, братле. Давай. Ти си. Мале, той със всякито даже ще скача. Един метър ще има ли? Шанс ти дам. Наистина последен. Добре, добре. Направи ми не скочи. Две лицеви опори. Две лицеви опори. Веднага. Ей ся. Какво абе, правиш, бе? Каква за коремни преси, бе? Али той не знае къде се намира. Каляне, какво? Добре, Каляне, това поне трябва да можеш. Вкарай тая топка във вратата. Аре. Аре, Каляне! Аре, Каляне! Давай! Какво правиш? Последен шанс ти дам. Искам да ми само скочи. Не видях дали я вкара или не. Ама май беше към градата. Гледайте, този учебник... Новата учебна година би лайк. 49.99. А този... 99.98. Май, ще пропуснем с училището. Добре, плати единия. Ще плати и другия. Да учиш. Аха. Стефка, собственик на книжарницата. Току-що взе последните джобни на Петю, за да му продаде два еднакви учебника по един и същи предмет на различно издание. Които, впрочем, бяха изискани от неговата класна госпожа Михайлова. Всички си задаваха въпроса... Каква случайност? ...защо два учебника. Здравейте, ученици, здравейте, родители. Нека чуем! А за родителите отговорът беше неясен. Но, от друга страна, мечтата й беше много очевидна. Тя искрено се наслаждаваше на почивките. И последното й желание беше да спечели прочутата томбола в града. Пътешествие до Букурещ не за двама, а за трима души с посещение на терме. Знам следващия въпрос. Каква случайност значи? Какво общо има едното с другото? Общото беше, че томболата беше организирана от собственика на книжарницата. Леля Стефка и госпожа Михайлова доста комбинка. Удобно се бяха надушили. Цветя,
Но зад тази схема стоеше човек, който се занимаваше много детайлно. За госпожата по български едно цвете купи ли? Еми, как няма да й купиш? Айде. Няма да имаш хубава оценка, иначе. Айде, взимай. Измисли си със схемата. Госпожата, чакай малко, върни се, 20 лева струвака. Къде отиваш? 20 лева. 20 лева, айде. Пича, забрави да плати. Айде, живо и здраво. Пети, цветарката, чието мото беше ден, година храни. И тъй, като експозицията нали? Беше за трима, тя се вълнуваше от всеки нов клиент. Аха! Честит първи учебен ден. Уредиха се те трите. Какво ви е откраднал? Откраднаха луканката. Луканка. Сериозно? Луканка. След една година. Да. Луканка, кашкавал, много работа. По телефона каза и какво ти казах? За подправки и за един кашкавал. И вие как и отговорихте? Путката и майна. Аз какво ти казах? Путката и майна и на тебе иде и да... Защото ти обяснявам, че не съм ти пипал абсолютно нищо. Ти напсувахте ли я на майка? Казах ти го путка и майна. Казах ти го, да. Какво е количеството на храната, която складират? Тони половина храна. Че вие можете да нахраните целия китайски народ. Имате ли деца? Къде бе? Но по-добре яловите храна... са по-добре, къде не имат деца. Ще се развали. А. Това пък как го изговорихте? Да. Как го изрекохте? Как трябва? Зорката. От кога не сте виждали сина си? 20 години. Какво се случи между вас? Той е ветеринарен лекар и го мързи да работи. Да. Еми като го мързи да работи, нека си стои там. И да прави каквото иска. И наркоман плюс това. Охо, сипа му яко. Имате ли вина за състоянието, в което е той? Имам, да. Що аз му давах много пари. И го разглезихте. И го разглезих. Той ако искаше 5 лева, аз му давах 10. Браво, браво. 10, аз му давам 30. Най-хубавите пасти, най-хубавите торти. Направи ли ви баба? Радвате ли се на внуче? Имам внуче, не го познавам. Да. На каква възраст е? 11. И се гордея. Това как е копия за мен. Да. От тук да, всичко, с което сме заобиколени, кое ви е най-мило? Всичко, че всичко съм го изкарала с труд. Добре. Ние газове. Газомияч. Грижите се за болни хора? Да. Газомияч. Това е на моя език. Газомияч. Не бях чувал за тази професия. Да, ще я чуеш. Има я. Думата не си я чул, той и докторите не знаят какво е това газомияч. Като дойде бърза помощ, не знае какво е. Как се усмихва обаче. И не се срамувам, че ми е гъс. Усрен гъс. Какво ви е откраднал? Съжалявам, ако някой яде в момента. 20 септември идва. Опа, пича с поемите. Нека да кажем една молитва. Време е за забавление. Брат ми няма търпение. Със сигурност няма. Супер съм скапан накратко. Колко сладко. Ще става в 5:30. Вече няма да се поспива. Оправя си раницата като шампион. Става го в 6:30. Тежи колкото слон. Разбира се, това задължително. Поне по математика е много запален. Ще учи за корен. Не си забавен. Трябва 16 септември идва. Разбира ги. Нека да кажем една молитва. За първи път съм в Парадайз, така ли е по принцип? Остава тука, бе. Е, тука малко в Парадайз. Лад, взеха някакви столове. Въй, хвърнат ги, какво правят, бе? Майко мила. Надявам се да има някакво обяснение в коментарите. Най-спокойният ден в Парадайз. Абе, такова нещо не съм виждал. Първият ден от училището. Традиция е. По-скоро съм склонен да вярвам на Деница с това, че са ултра си на два отбора. Как си обичаш? Аз те обичам. Много. Значи следващия път, преди да ми кажеш, че трябва да се разделим, първо вземи хапни и тогава ще си говорим. Оле-ле. Как си обичаш ли ма? Ако си спорил докато е била гладна, това ти е било грешката, братле. И в твоя живот или си чук, или те чукат. Пича, не оцели това! Направо ме заболя. Как се изпердаши? Ще ми обясниш ли какво е това нещо в плика? Кое? Въглен? Черната топка пръст. А пръст? Това е мумио. Как? Мумио. Това е за костите. Пие се, може да го ядеш сурово. От село, родопско село беше. Ето го. Уау! Не.
Вече третата чаша вино. Кое село беше, бе? Вече не спомен и де. За костите, който има проблеми като мене. Добре, и ти тази мумия какво представлява? Мумия. Разлежа се във вода и се пие. Ама земя. А що го изяде? Као. Као. Да. И ти го ядеш. Да. Заедно с сланината. Малко пълно зърнес хляб обаче. И от сланина. Това е див нерес, сланината. А това е еликсир за черния дроб. Червено вино от Африка. Браво. Искаш и патладжан с майонеза? Мале. А? Пича не, прави не, такива не. Странни комбини направо. А това нещо за първи път го чувам. Най-добрият ми приятел ме преби заради едва момиче. Що? Да, ето. Ма как така? Еми удари ми една тупане. Ама какво направи ти? Мале, той го е смазал направо. Ау! What? Ела, ела. Аз съм Ивка Бейба и съм дошла да направим един скандал. И да, ще го направят. И щеца казва, че сте го ударили без причина. Не беше без причина. Закачвам жената. А? Това съм топ. Той твърди, че му закача жената. Не, вярно. Аз имам жена. Просто тя ме сваляше. Той твърди, че вече жена си има. Той има жена, обаче, понеже да прави на ново оборотно момче, посяга на моята жена. Много е важно да не пожелаваш жената на ближния. Така е, така е. Но тя ме пожела мене. Някога представя ли си как правиш текст нея? Не. Я пак! Айде, братска прегръдка! Да, да, да! Всичко what the fuck? Да, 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 това нещо не го разбирам аз. Пича буквално казва, че тя го е желала някакви такива неща. Значи със сигурност е случило нещо. И такова нещо между приятели е недопустимо просто. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.